Темата вече започна. В студиото сме с Настимир Ананиев, депутат от Реформаторския блок, и Стоян Мирчев, депутат от БСП лява България. С тях ще си говорим за електронното гласуване. Една тема, която предизвика интерес около референдума, който беше проведен заедно с местните избори. Но доколко хората са готови за електронно гласуване и какви рискове крие това? Дали има опасност от хакерски атаки, въобще да бъдат строени хора в една стая пред един компютър и да извършват упражняване на своя вод? За всичко това ще си говорим с двамата народни представители, които са в студиото на всяка сутрин. Добро утро! Добро утро. За електронното гласуване да започнем сега. Какви рискове крие, да кажем, и кога очаквате да бъде въведено като последващ въпрос? Първо, може би хубаво се поуточни миналата седмица какво се случи. Това е, че парламента точно така прие решение да даде зелена светлина за електронното гласуване. За съжаление, някои ваши колеги го бяха отразили невярно, казвайки, че електронното гласуване мина на първо четене, което не е вярно. Ние взехме решение за зелена светлина за електронното гласуване, като следващите две стъпки са до 28 февруари трябва да мине на първо четене всички предложения, които сега ще постъпат. В момента се очакват предложения да постъпат. И до края на април трябва на второ четене да мине пак през комисия и комисията да излезе с доклад. Оттам нататък вече зависи кога ще влезе в пленарна зала да се гласува самия законопроект и технологичното време, което ни трябва да постигнем самото електронно гласуване. Но то няма как да стане преди 2018 година. Трябва минимум 2 години технологично и за да се минат всички процедури. И също така ние приехме по-миналата седмица закона за електронната идентификация, която е ключова за самото електронно гласуване, в който закон също са поставени тези срокове до 2018 за въвеждане на така наречената електронна идентификация или както, например, в Естония тези карти, в които във вашия чип можете да имате електронен подпис и които всъщност да потвърждават вашата самоличност, които са ключови за самото гласуване. Така че аз мисля, че има поне 2-3 години преди ние да въведем електронното гласуване, но парламента потвърди желанието на българските граждани. Над 1,5 милиона, почти 1,9 милиона гласуваха за електронно гласуване и сега просто трябва да се изчистят нюансите за това нещо. Разбира се, в пленарна зала се изразиха притеснения, но аз мисля, че имайки предвид колко бързо напредва технологията, всички притеснения могат да бъдат преодоляни. Мислите го това нещо? Да, и го вярвам. От БСП да ли мислят по този начин? Ние бяхме една от партиите, които гласуваха против електронното гласуване, но това не трябва да се толкова, че ние по принцип сме против. Бъдещето е, знаем, в технологичен свят живеем, бъдещето се развива в тази посока, има своите позитиви, но тук проблема е, че има някои негативни страни, някои проблеми, някои въпроси, които създава електронното гласуване. Кои са негативите според вас? Ами първо, основният негатив е сигурността. Какво правиме по направлението сигурността? Второто е, държавата има ли административен капацитет да организира електронно гласуване при положение, че на последните избори видяхме, че държавата доста силно се затруднява да организира класическия тип гласуване, пък камо ли електронно гласуване? Защото не забравяйте, че същите тези хора ще трябва да създадат системата за електронно гласуване. Говорите за случая в Арена Армеец. Ими той е в цялата страна, но в медиите беше отразен главно случаят Арена Армеец. Да не говорим финансовата страна. Сега, за да е сигурна една система, една електронна система, трябва да се харчат огромно количество пари. Предполагам, че ние ще седим пред избора какви суми ще бъдат похарчени. Да не говорим, че в България така неофициално се говори, нали, че има практики определените обществени поръчки да се дават на определените удобни фирми. Значи, представете си една поръчка за изграждане на такава система, защитна система, да попадне в такива ръце, каква защитна система ще има. Не знам дали знаете статистиката, но 35% от компютрите в света са заразени с вируси без собствениците да знаят. А ние говорим тук за гласуване. И има редица други проблеми. Самите аргументи за
Според мен голяма част от тях могат да бъдат лесно оборени. Ще ви дам един пример. Нека един от аргументите за българите, които живеят зад граница. Извинявайте, но на тези последните избори бяха отворени 288 секции. Българите като цяло живеят в общности в големите градове. Те винаги имат достъп до секция за класическо гласуване. И въпреки това гласуват около 50 000 човека средно от 2001 до сега. Не броя тези гласове от Турция, които и те са около 50 000, но те са специфичен случай. А на референдума, когато ние попитахме същите тези българи, вие искате ли? Те не отидоха дурните. Отидоха 27 000 човека от, говори се за цифра 2 милиона българи зад граница. Само 27 000 човека. Добре, в този ред на мисли, въвеждането на електронното гласуване ще затрудни ли под една или друга форма търговците на гласове, защото това, което казва господин Мирчев, е, че има собственици на фирми, които не знаят, че техните компютри са заразени. Това означава, че търговците трябва малко да се поузорят. Не на фирми. Това са компютри и лични компютри. Не е добре, окей. Okay. Става въпрос за лични, персонални, че в един момент това нещо няма да може да се окаже като препятствие за тях да дават повече пари, а не да купуват гласове на едро. Аз искам само да адресирам това, което каза колегата Мирчев и по-конкретно неговите опасения. Всъщност той каза административен капацитет. Той каза... Сигурност също казвам. Да, и Арена Арменец. Но всъщност електронното гласуване всъщност решава точно такива казуси. Вие знаете, че ние от Реформаторския блок предложихме в изборното законодателство също така машинното броене, което пак улеснява този процес. Знаете, че в България има закон за машинно гласуване. За съжаление... Нека да тези... не бъркаме темите машинно гласуване. Не бъркаме темите. Електронно гласуване, много по-различни са нещата. Машинното гласуване, то в момента го има по закон. За съжаление, на тези избори трябваше да има 500 такива секции, имаше само 50. Аз се надявам да се увеличава опцията за машинно гласуване, защото по този начин се избягват това, което се случи в Арена Армен, защото след като гласуваш машинно, много бързо става самото преброяване. Ние затова и предложихме от Реформаторския блок и машини за машинно броене. Но да се върнем на електронното гласуване и за българите в чужбина. За българите в чужбина е ключово да гласуват. Аз съм живял 11 години в чужбина. Аз знам какво е да отидеш, да се редиш на опашка и да видиш една опашка от 50 човека и тогава да вземеш решението. Трябва ли, заслужава ли си да седа 2 или 3 часа да се реда на тази опашка или аз мога да направя нещо друго. В Ирландия ли бяхте вие? Да, в Ирландия, точно така. В Англия, където един от най-големите проблеми, там има много голяма българска общност. Виждали сме репортажите с опашките. И тук не говорим за 20-30 човека, говорим за 100-200 човека на опашка. Електронното гласуване точно това ще подпомогне. Повече хора да могат да упражнят правото си на глас, това е конституционно право, от всяка една точка по света. Ще ви дам пример в Естония, където е въведено самото електронно гласуване. Там от 116 държави естонци упражняват правото си на глас и могат да се включат от всяка една точка на света и да упражнят това. Добре, ако сравните Ирландия и България, мислите ли, познавайки реалността и тук и там, че това нещо в България може да работи? Аз мисля, че когато се използва една система, която е изпробвана и която работи, ето дам пример за естонската система, тя потвърждава, че нямаме проблеми с сигурността. И нека да ви обясня, не само за естонската да ви система, обясня защото, по какъв начин работи тя, за да видите, че тя е сигурна. Се насочваме винаги. А не гледаме примери като Германия, където Конституционният съд обявява електронното гласуване, че не може да се ползва поради факта, че няма сигурност за тайната на вота. В Германия за време, във Франция, в Англия, ние говорим за Естония, която е един много частен случай. Това са северни случай. Общества. Естония е малка държава, в които по принцип културата на гласуване е на много високо ниво. Там обществото е съвсем различно. И ще ви дам пример с един чужденец, разговаря скоро от точно тези страни, скандинавските, и си говорихме тук за изборния процес. И ми трябваха около 15 минути да му обясна за купуване на вот. Той не знаеше физически какво значи това. В такива държави може да се прави експеримент. Но и в Естония човек може да, за периода, за който може да гласува електронно, той 4 пъти може да си смени вота, като всеки следващ премахва предишния, и накрая може да отиде хартияно и това вече ликвидира електронното гласуване.
Тоест там пак са направени много защити на вота на човека, въпреки изграденото им общество. И въпреки това, само 30% от естонците гласуват. Говорим за една страна малко над милион. Не е само 30%, всъщност 30% те се качва процента от 2006. 30% от гласоподавателите в Естония гласуват само електронно. Са гласували на последните избори, като този процент се е качвал през всичките избори. Да, 30, но нека говорим за самата сигурност. Всъщност в Естония са имали абсолютно същите притеснения, които има и господин Мирчев. Там също са се притеснявали, че може някой да ви принуди да гласувате по някакъв друг начин. Затова те са дали тази възможност между 6 и 10-я ден до изборите, вие електронно да упражните това право на глас, като може да го сменяте през тези 6 дена, колкото пъти вие поискате. И всъщност всеки един глас премахва другия глас. Но по какъв начин е решена сигурността там? Сигурността е решена и в България, знаете, едни от притесненията са как ще се раздели вашия глас от вас самия, да се знае, да не се разбере по какъв начин вие сте гласували. В Естония е решен съвсем елементарно, като се разделя с два пина. Първият е за вашата идентификация с един пин, с който се идентификирате, а второто е вашето гласуване с втори пин. Всъщност имате две различни, така да се каже, пътища, които върват, и в един момент единия, който сте вие, се спира и се изпира до едно място, а вашия глас отива на друго място, където се брои анонимно. Така че аз мисля, да че ви има кажа решение. За какъв експеримент говорим тук на територията България? В Естония е единствената държава, където е ведно напълно. Казах, че има не Америка, напълно. Аризона, има ограничения по най-различна форма. Има над 10 европейски държави. В Европа, държави, три от най-големите директи... държави в Европа не е разрешено. Ние сега ще се правим на пионери, при положение, че няма нужда да си затваряме очите от реалността в България как се правят избори. Има една друга техника за гласуване по пощата, която се прилага в много повече държави, която е горе-долу на същия принцип. В един малък плик слагаме бюлетината, в голям плик слагаме вече малкия плик с бюлетината и един идентификационен код, който ни е даден от самата секция или от самото посолство. Това се праща тук, отделя се идентификатор, отбелязва се, че човекът е гласувал, другият плик се слага в урната, после се гласи по класическия начин. Това е практика введена навсякъде и е в пъти по-сигурна и по-евтина. Защото няма електронна система, няма система в IT сектора, която да не може да бъде разбита. Разбиват се сайтовете на Пентагона, извинявайте, сами виждаме какви информации от време на време изтичат точно по тази линия. Спомняте си деня на изборите тук, блокирани сайта на ЦИК, сайта на ГРАО, сайта на МВР. На ДАНС. Сайта на ДАНС. Друг пример ще ви дам. Въведохме случайното избиране на делата в съдебната система. Еми там за какъв скандал става въпрос? Добре, според мен, слушайки няма абсолютно никаква гаранция. Нещата не са толкова лесни. България ще подкрепят дистанционно гласуване, защото ние сме казали не говоря, че електронно, ще подкрепа. Тъй като тук ви давам пример, тук не дайте да изкривявате моите... Всъщност в Ирландия има такова гласуване, също и в Англия говорим, има. Това е също работещ вариант, тук говорим, който, че в момента ние бихме подкрепили. Така както говорим... Не ми вкарвайте думи в устата. Така както говорите, не е добре за разговора, защото зрителите ще останат спечат. Не разбират. Смисъл не се разбираме какво да говори. Но аз с друга ме преди сравних гласуването по почта с електронното гласуване. И се опитах да дам... Това къде в коя държава? По света има доста практики. Ако искате... Не в коя държава ги има и двете? Не казвам и двете. Опитвам се аз да ги сравна. Ние тук при нашите особености национални, при положение, че в света има страни развити, които не приемат електронното гласуване, има начини да се погрижи за българите зад граница, примерно. За тях на добре, граница, за българите зад граница, окей, това е позитив, но в крайна сметка да не се окаже, че ще откажете хората да отидат да упражняват вота си и да гласуват. Защото ето едно от опасенията е, че в една стая ще влизат хора пред един компютър, под натиск и ще трябва да си дават гласа за една или друга партия. Тук имаме възможност за справяне с този проблем, когато има въведен паник пин, така наречен паник пин, в който вие, ако го введете, вие подавате сигнал, че гласувате под натиск и може много бързо да ще реагира от полицията. Колко хора ще спрямаме този страх? Няма, това е личен избор. Все пак. Аз мисля, че в момента имаме огромен проблем с купуването на гласове, като статистиката казва, че между 200 и 300 хиляди гласа на всички едни избори са купени. Така че това е проблем
проблем, който трябва да се работи на него. Ще да погледна малко по-в детайли при купуването на гласовете. Сами, когато пуснем изборния ден, виждаме, чии гласове се купуват. Обикновено са на ниско или слабо образовани наши сънародници, които по принцип трудно се оправят с компютъра. Аз нямам опит в купуването на гласове, не мога да коментирам. Аз също нямам, но гледаме новините, откъде камерите излъчват, че нали седат разните дилъри, там пред училищата, за тях седат още 50-100 човека, които явно са готови да участват в някакъв такъв процес. И ние очакваме този човек, който той най-вероятно не може да борави с компютър, да отиде да въведе паник код. Или в едно семейство, представете, където авторитарно точно семейство... Точно това ще да ви питам възрастните хора над 55 как ще гласуват. Да, голяма част от тях ползват компютри, но голяма част от тях не ползват, особено в провинцията. Има авторитарни тип семейства, които пред авторитета на семейството, той ще каже кой как да гласува. БСП Мария Манолова, която сега е омбудсман, преди година или две показваше как мисля, че в нейния район Кюстендил обучава възрастните хора да гласуват машинно. Електронното гласуване не е по-различно от гласуването за машинно. Въпрос за въвеждане на парола, пин, паника, код. Въвеждане на един или два кода, които... карти. В един момент тези лични... Купуването става много по-лесно. Тези лични карти се събират, защото някой, ако е решил да си проведе гласа, той ще си го проведе. Събират се от определения там човек и той с един четец просто ай така гласува. Той бере, той не гласува, той бере гласове. А вижте сега казвате. Значи те може да има и в момента някакъв тип купуване, нали, и така нататък на гласове. Но човекът, когато влезе в стаята, в тъмната стая, той влиза сам. Тоест в сегашната система... Искате да кажете, че има нарушаване на тайната на вота. Това ли искате? Има и нарушаване, не има и непрозрачност. Всеки българин има едни и същи условия на гласуване, когато влезе в тъмната стая. Преди това той може да е обещаван, да са му давани пари и така нататък. Но той в стаята е сам и никой не може да влезе. А когато имаме електронно гласуване, това никой на никой не може да го гарантира. Защото аз когато аз седа сам в къщи, пред компютъра с моя код, никой не знае зад мен дали не седи някой баща да ме натиска. Баща ми, например, професор Мирчев да ви накара да гласувате по друг начин. Баща ми, професор Мирчев, няма как да ме накара. Аз не си го представям. Но представете си, така, че, представете си нека да, ситуацията да се един човек по този начин това, да е което искат поставен. Хората. Какво, по какъв начин гласуваха български народ? Говорим за 1 800 000, които изразиха правото си на глас и казаха, ние искаме това нещо. В момента БСП Лява България обяснява, не, вие нищо не разбирате. Не. Вашето мнение не, не е казвам, важно. Не казвам, че не разбират хората. Извиняйте, господин Ананиев, за втори път вас, в разговора но, ми вкарвате думи в ама така излиза. След аз като казах, казвате, че ние че... в самото... Изчакайте, в самото начало на разговор, аз казах, че това е бъдещето. След като бъдещето, нека да вървим заедно към сега него. Сега ще ви кажа да предложете от БСП Лява. Да, последно за тази тема. Едно сигурно... Че запалихме страстите, да. Да се надговаря. Няма в Мичиганския университет са направили специално проучване по темата. И водещият професор на това накратко проучване... Накратко кажете какво казва. Казва едно нещо. Когато се извърши измама при нормалния начин на гласуване, имаме паралелно преброяване, може да се преброят бюлетините на нови и така нататък и така нататък. Може да се хване тази измама. Когато вашия глас отиде в черната кутия, където отиват всичките гласове, никой не знае. И проблема не е, че може да бъде купен един или два гласа, а че в тази черна кутия, където се събират всичките гласове, могат да бъдат вкарани допълнително много повече нереални гласове. Ясно. И вота да бъде опорочен да не на ниво купуване на гласове, глас, защото, а на ниво хакване на цялата система. Стъпките към електронно гласуване ще ни дадат възможността за активна регистрация и за изчистване на избирателните списъци. Което в момента знаете, че е сериозен проблем в България. Аз мисля, че и затова много от опозиционните партии всъщност са против това нещо. Те се притесняват от изчистване на списъците. Не, германците, защото французите, в момента, в който... Опозиционните партии. Добре, чакайте. Изчистването на списъците от мъртви души... Не, говоря за електронното гласуване. Слушайте ме какво говоря. Затова през електронното гласуване ние ще може да и този процес да бъде направен. Всъщност, защото всеки един човек, който иска да направи своя глас, да го даде гласа си онлайн, той ще трябва да се регистрира. И всъщност по този начин се изчистват тези списъци, защото вие заявявате това свое желание. Добре, по една друга тема, понеже с тази за електронното гласуване няма да успеем да влезем в новините. Виждаме какво ни казва вестник Капитал. Радан Кънев обяви нов десен проект около 10 колеги. Дайте да покажем таблета.
как да не го виждате, трябва да го виждате ето сега. Да покажем какво е заглавието. Радан Кънев обяви нов десен проект около ДСБ и навътре какво се казва в статията. Всеки, който е съгласен, че ние трябва да започнем с установяване на властта на закона, разделението на властите и независимата съдебна власт е добре дошъл в новия десен проект. Другото, което казва в едночасова реч, той направи оценка на едногодишното участие на ДСБ във властта и реформаторския блок, който според него е изчерпан. Новия проект е с идея да привлича хора, които са убедени, че държавата започва с правосъдие и сигурност. Изчерпан ли е проекта реформаторски блок, господин Ананиев, казва Радан Кънев? В никакъв случай реформаторския блок е жизнен проект, проект, който знаете, че 5 от 6 партии са заявили, че продължават да подкрепят правителството при подписването на един документ, който в момента се преговаря с колегите от ГЕРБ, в който ние целим ускоряване на реформите, защото реформаторски блок влезе в и се съгласи да бъде част от кабинета Борисов 2, само за да се случват реформи. За съжаление, първата година, когато в интерес на истината стабилност беше осигурена в държавата, ние се фокусирахме единствено върху Конституцията. Конституцията изсмука целия вакуум от абсолютно всички това, други реформи. Това, което каза Радан Кънев, е, че вие в един много по-късен етап ще усетите, че сте били използвани от ГЕРБ. Става въпрос за партиите, които имате министри. Не, ние искаме да направим това, което обещахме на нашите избиратели. Това са реформи в повече от един сектор. Ние не сме обещали на нашите избиратели да направим единствено конституционни реформи и да си тръгнем. Ние сме обещали да има реформи в администрацията, реформи в здравеопазването, в образованието. Така че тези неща, изборното законодателство също трябва да бъде променено. Така че тези приоритети влизат в този документ и ние ги ускоряваме, като слагаме за всеки един от тези приоритети конкретен срок. Засегнахте ли егото на Радан Кънев, защото и това, което казва премиера, е, че след като не успял да стане лидер на реформаторския блок, той е тръгнал да прави този десен проект. Да, това е факт. Очевидно, Радан Кънев се опита по някакъв начин да овладее блока, но блока е демократична общност от партии, които взимат решението по демократичен начин. Там не може да дойде един диктатор и да почне да налага своето виждане за начина, по който трябва да се управлява реформаторския блок, тъй като все пак всички формации са десни в реформаторския блок и ние взимаме по демократичен начин нашите решения. Аз мисля, че отделяме прекалено много внимание на господин Кънев. Според мен е по-важно. Разбира се, че остава. Знаете, че ние си подновихме среща на изпълнителния съвет, които се провеждат всеки вторник. Взимаме различни решения. На последното събитие се обсъждаше провеждането на конгреса с възстановяване на граждански съвет, който трябва също да заработи, тъй като мандат е загубил. Но е много важен документа, който ще бъде подписан сега, тъй като ще каже кои реформи, кога ще се случат. И по този начин ние запазваме нашите обещания към нашите избиратели. Това е, че реформите трябва да се случат в това управление. Добре, разговор с продължение. Благодаря за участието на Настимир Ананиев от Реформаторския блок и Стоян Мирчев от БСП Лява България. Сега реклами, след което продължаваме с Зелената седмица в Берлин. Там ще видите как България се представи в Берлин и с какво, разбира се, очаквайте настроение от ансамбъл България.